Намирам се на Георги Кочев 4 в град Плевен, като това зад мен е новостроящият се плувен комплекс, върху който работим така доста усилено. И смея да кажа, че сме решили голяма част от проблемите, които съществуват в басейните по принцип. Чрез така доста иновативни системи, които ще внедрим, за да може всички деца и хора, които ще го посещават, да са напълно спокойни и да се развиват по възможно най-добрия начин. Ела с мен, за да ти покажа повече, като те разведа из следващите кадри. Започваме с главния вход, който има излъз директно към главния булевард, като по-надолу се вижда, че има и тролейбусна спирка, т.е. достъпа и с обществен транспорт е доста лесен. И сега директно влизаме през главния вход и се насочваме, минаваме през фоайето, като тук ще бъде и голямо кафе, където ще има места за сядане. Ще се виждат и двата басейна, и 50-метровия басейн, и малкият 25-метровия басейн, който е от другата страна. От тук се насочваме към рецепция. Тук на това ниво, ето тук точно до рецепция, са санитарните възли, където има достатъчно тоалетни мивки, които да обслужват хората, които пребивават тук или изчакват децата си, изчакват приятели или близки в кафето или по време на състезания. Като ето тук вътре ще има и помещение, в което е за хора с по-специални потребности, в което ще има обособено място и за преобличане на малки бебета. Примерно се сменят памперси, пелени и така нататък. Или хора, които имат по-различни специални потребности и затруднения в развитието си. Така, минаваме през рецепция. Тук са ни точките на достъп контрол. И от тук има няколко помещения, към които можем да се насочим. Ако имаме бебче на 2, 3 или 4 месеца, искаме то да плува. Имаме две помещения, които ще бъдат обособени с малки ванички, които са подходящи за тяхната възраст и по този начин бебчетата ще могат да започнат плуване още от 2-месечна възраст, възможно най-ранната подходяща за този спорт. Като в последствие, когато преценят треньорите, родителите и самото дете вече е готово, надграждаме в следващия басейн, който вече е подходящ за децата от 6-8 месечна възраст до към 3-4 годишна възраст. Малкият басейн, най-малкият басейн ще бъде с най-висока температура. Температурата му ще бъде между 32 и 34 градуса, което предразполага допълнително едно дете на тази възраст да се отпусне. Това е най-малкият басейн. Днес ще ви покажа така един доста малък на пръв поглед детайл по него, който обаче е огромна крачка към хармоничното развитие на децата, с които ще работим тук, към постигане на големите им цели и мечти. И това е стъпаловидната форма в началото, като сме направили това, за да може всяко едно дете, което започва плуване в този басейн, да влиза във водата толкова и когато прецени, че е готово и колкото е готово, като всяко стъпало е с височина 15 см и след последното стъпало дълбочината на басейна е 90 см, което 90 см е дете на около 2 години. Тоест едно дете на 2 години преспокойно може да стъпва тук в началото на басейна. Но в края вече дълбочината става 1,12 м, 1,15 м и по този начин едно дете може да навлиза във водата, пак казвам, толкова колкото то се чувства комфортно и се е отпуснало и е адаптирано към водата, за да може да прави упражнението, които задаваме, като тук предимно на тази възраст ще работим с родители, т.е. родителите на бебчетата, с които ще работим, ще бъдат с тях вътре в водата. След като навършиш 2-4 годишна възраст и пак по преценка на самото дете, на треньорите, които работят с него и родителите му, преминава обучението и развитието си в следващия басейн по големина, т.е. това е 25-метровия басейн, т.е. с 5 коридора, дълбочината му ще бъде около 1,40 м, ще бъде с температура 28-9 градуса, за да може децата вече, които се прехвърлят в него, също тази температура да бъде подходяща за тях и да се развиват по възможно най-добри хармоничен начин за тях. Като тук ще провеждаме основно тренировките за децата между 4 и 7-8 годишна възраст и по-начинаещите, които започват тепърва, в зависимост от тяхното ниво, адаптираност. Тук ще правим водна аеробика и след това вече тяхното развитие преминава в най-големия басейн, 50-метровия, т.е. с 8 коридора.
развитието на всеки, който иска да се развива на по-високо ниво, вече преминава в 50-метровия басейн, на който дълбочината ще бъде малко над 2 метра, разполага с 8 коридора, ще има стартови блокчета, на които ще могат да се тренират професионално скокове и вече тук нивото се качва драстично нагоре. Тук ще се развива основно състезателното плуване, като сме подсигурили възможността да се провеждат и състезания. Изграждаме в момента трибуни, в които ще има възможност да поемат 600 стоящи места, като 100 от тях са разположени от другата страна на басейна. Това е 50-метрови басейн, тук е борда, където ще бъдат монтирани стартовите блокчета, ще има стартови блокчета и от тази страна, и от другата страна, за да може, когато се провеждат състезания, има щафети, те да се осъществят по възможно най-добрия начин. Към 50-метровия басейн се излиза от големите ни съблекални, които са 4 и са разпределени по възрасти, като ще има 2 съблекални, които са за жени и за мъже и 2 съблекални за момичета и за момчета. По този начин няма да се смесват потоците на възрастите с цел безопасност предимно на децата, като във всяка съблекална и въобще във всички помещения около басейните и във всички съблекални ще има подово отопление, с което това, което постигаме е по-бързо изсушаване на всички помещения, както и запазване на по-добра и подходяща температура. Т.е. навсякъде ще бъде достатъчно топло, с цел безопасност от настинки и това всички хора тук да се чувстват добре, особено след вода и тренировка по плуване. Много е важно да акцентираме върху това, че има много съблекални, които да обезпечават нуждите на всички хора, които ще посещават комплекса, защото това е също от най-големите проблеми в подобни съоръжения, че няма достатъчно място, къде се преобичат и не е достатъчно комфортно. А тук сме се погрижили за това да го променим и да го решим като проблем. Има 4 големи съблекални, за които обслужват басейните, 2 малки съблекални, които да обслужват малкия басейн, в които ще могат да влизат родители те ще са за деца до 3-4 годишна възраст. Тях ще могат да влизат родители, за да могат да съдействат на децата за тяхното преобичане. Разбира се, те ще са си оборудвани с тоалетни бани и така нататък. Те са по-манички, не са толкова големи, но те в крайна сметка са за по-ограничен брой хора, които ще посещават само малкия басейн. Тук също така има и асансьор, който да обслужва отново хората с специални потребности, за да може, ако искат да стигнат до спортната зала, да го направят с по-голяма лекота, ако искат да стигнат до басейна, също да го направят с по-голяма лекота, вместо да изкачват стълби или да се чудят как да стигнат до определените съоръжения. Сме решили този проблем с асансьор. Така насочваме се към малките съблекални на спортната зала, които ще обслужват спортната зала и спа зоната. Като виждате, че абсолютно всякъде, включително в коридорите и навсякъде ще има подово отопление. Така, слизаме към спортната зала. Ето тук всъщност пристига асансьора, който е с излаз директно към входа на спортната зала и влизаме в нея. Като тук се разгръща тя, тук ще провеждаме кросфит тренировки, йога за деца и за бременни, йога за всички хора останали други, които искат да практикуват йога, пилатес тренировки, канго, тренировки с спининг, тренировки с тежести, като това ще са основните дейности на спортната зала, включително нея ще обособим и за подготовката на състезателите, които ще подготвим за по-високи спортни постижения. Това също е една от основните цели на спортната зала, като за тях правим специализирани тренировки с цел подобряване на способностите и възможностите им в водата. Тук са малките съблекални, които пък обслужват тези съоръжения, т.е. спортната зала. Както виждате, пак има полуотопление. Съответно има мъжка, женска и спа зоната. Съответно има санитарни възли към тях и от тук влизаме в спа зоната. Това цялото помещение, ако може да се види, камерата в момента е тъмно, над 100 квадратни метра ще бъде спа зоната. Тук в нея ще има парна баня, сауна, инфраред сауна, леден басейн за няколко души, в който след всяка процедура може да се влезе за няколко минути за охлаждане или пък за секунди дори. Леден басейн и също така в края ще има 2 помещения, които са обособени за масажни и различни възстановяващи процедури, които ще организираме тук. Така, точно под главния вход ще ни бъде и стаята,
която ще приспособим за хора и деца с специални потребности. Тоест, тук може да влиза майка с детето си, което е примерно момче, съответно не може да влиза в мъжката съблекалня, или пък баща с своето момиче, за да му съдейства, да го преоблече и да го подготви за тренировката или дейността, която му предстои. Стаята е доста голяма, не е само за един, и от нея може да се насочи към асансьора в зависимост от това, кое съоръжение ще използва. В момента виждате пречиствателната система, която ще ползваме, която е на изключително високо и модернизирано ниво, като реално пречиства водата на няколко нива. Първото ниво на пречистване се постига чрез електроди, които ионизират водата. Те се слагат точно между филтрите и механичните помпи. Ионите реално се правят там, като се разпадат на катиони и аниони. Тръгват по водата и се задържат в филтри, които виждате в момента. Те са пълни с пясък и чрез ионизирането се постига първият етап на пречистване на водата. Когато преминава през иони, водата, те се борят с химическите замърсители. След това водата се филтрира през механичния слой, т.е. през пясъчните филтри, които ви показахме, и след тях на пътя на водата се слагат UV лампи. UV лампите в медицината се ползват навсякъде за дезинфекция и минавайки водата през тях, те убиват над 98% от микроорганизмите във водата, което просто е феноменално. Така и след това минават през хидролизата. Тя прави озон и разгражда солта на хипохлорид, един вид течен хлор. И това е четвъртото последно ниво на цялата система. Като цялата система се настройва напълно автоматично и прецизно, като ние избираме кое да е възможно повече или по-малко. Или като най-малък процент. В случая най-малкият процент е самата електролиза, защото има изисквания на РЗИ и ХЕИ, при която трябва да има минимално количество и наличие на хлор във водата. Само че чрез тази система всичко е абсолютно премерено и съобразено, а не безразборно, както за съжаление е на повечето басейни, където с едни бидони и туби се сипва на око, буквално във водата хлор, течен или белина, транспортират се опасни вещества и така нататък. Системата се нарича Bionet и това е най-модерната система в света. Чрез нея водата е една идея леко солена, но с нея, пак казвам, запазваме нормите на хлора много прецизно ниски, за да не отключва пък алергии в хората и особено при децата. Че чрез тази система ние решаваме абсолютно всички проблеми, които в момента се появяват, примерно като алергии, кожни реакции и така нататък. Вентилационната система също вече е почти наредена и монтирана, като с нея също решаваме едни от най-големите проблеми в подобен тип съоръжения, и това са две насоки. Огромна влага, която има на басейните, и голямото течение едновременно с това, което се получава от вентилацията. Тази вентилация, която монтираме ние, е толкова финна и толкова финно може да се настрои, че да се управлява на зони, където има повече хора, т.е. където се отделя повече въглероден оксид, който създава повече влага, едновременно с това да не е прекалено силно течението, което създава чувство за студ и съответно води до изстинки. С тази система решаваме и този проблем. А ако ти е било интересно това, което видя до сега, и искаш да разбереш повече за клуба ни и за комплекса ни, проследи следващите видеа, в които ще ти споделим повече информация и подробности за всичко, което се случва в самия комплекс. Очакваме те!